Гледайте какво се става в град Стралджа. Гледайте. Отсреща има малко дете. Селя в кал. Ужас. Комето заде докарал чакъл, а не пръскат на махалата, да се оправя махалата и не ни дава ние да пръскаме. Ето, господин кмете, град Стралджа. Лей, град Стралджа, какво става? Дъбрава. Дъбрава. Това е Дъбрава. Град Стралджа. По същност село Стралджа. Не знам вече как да го наричам. Град или село? Ужас. Ей, ужас. Приятели, споделете този клип в YouTube. Качвам го в YouTube. Колкото по-можеш да си ни документа този клип, ако може, братя. Помагайте с нещо. Защото гледайте каква мизерия живеем. Град Стралджа или село Стралджа или не знам как да го наричам. Гледайте. Ужас. Мизерия колкото си искаш. И гледай. Мармалат. Гледайте, гледайте. Господин кмете, обръщам се към вас. Искаме, господин кмете, Дъбрава да се оправи. Да се пръска чакъла тук. Лей, каквото е. Лей. Да, господин кмете. Ние не сме животни, господин кмете. Ей, не сме животни. Не сме животни. Ей, тук какво става? Ей. Ще покажа цялата мала. Вижте какво става. Това е град Стралджа или село Стралджа или Батак Стралджа. Това нито е град, нито село. Това е Батак Стралджа. Гледайте хората, къде живеят. Па! Викмете! Не сме гласували само за това. Гласували сме да се оправим махалата. Да имаме удобство. Ние и нашите деца да имат, за нашите деца да има удобство. Каквото и сега. Кажете нещо, момчета. Момчета с батуши. Клипа се качва в YouTube.